само на 2 часа път от София, в полите на същинска Средна гора, се намира винен и спа комплекс Сарусел. Тук, в атмосферата на несравним комфорт, може да се наследите на близостта с природата и самобитните тракийски традиции. Първокачествено вино и целебна минерална вода допринасят за пълноценното преживяване. Приятно гледане! Дайте по един палец и се абонирайте!